Здравейте хора, аз съм Денис и ще играем на Asphalt 8. Тук малко ще нови коли ще дам. Тук искам да намеря една. Та. Чисто нова, супер си. И тук искам една. Хора, събирам за една. Тая. Другата събирам за. Чакай, не мога да го смена. Хора, какво ми се стана? Пак трябва да влизам и излизам. Ужас. Хора, разбрахте ме. От тази картинка сега. Коя кола искате да бъдем? Аз съм втората, защото е много бърза, а първата има проблем с двигателата. Защото преди купиха там по-старата версия, Asphalt 5, къде вече я махнаха. И то почти вървеше тази кола. А другите бяха с първите коли. А с най-бавните. Вижте, тук съпирам за тази количка. А тук спирам за тази количка. Какво да направим? Това е живота за мен. Хора, на другия клип няма да го качвам, защото почти се чувам. Това е като подобното състезание. Как играех? Май не знам. На друг терен. Хора. Хора, тук единия каква количка има. Как да го бусна. То не ми да много нитрума. Какво буснах? Един печага. Но то си е бърз. Хора, вижте как ме заменя. Аз съм като бабичка. Помощ. Така не е бързо, бе. Що се я купих? Но бавно набира, бе. Хора, давам всичко възможно. Да, това е същото. Като другото състезание има различна карта. Дам тук. Дам нитро до безкрай. Нитро до безкрай. Хора. GG. Начало почвам. Не знам. Какво да казвам сега? Какво да говоря? Хора, тези не има гати колата, бързо си е, набира си бързо. Тук няма да се бавя мачка моя. Там вижте колко бавно набира. Аз по-добре чакам нитрото. Та не дрифта. Или... Какво? Това е много бавна кола. Не знам. Ето. Те имат гати газарските коли. Бързи. Аз не правя един тъп тунинг.
Но, какво да се прави? Една количка, много бързо. Бех първи с нея. То клип ще бъде кратък. Хора, вижте какви... То Петя каква кола има. Много мазна. Искам да имам. Ето. Само да го блъсна. И да имам много по-яка кола. Ето, блъскам го. Хора, и то от едно блъскане не умря. Сериозно. Първия не умря, а втория удар, окей. Да е желязна кола, да е тунинг до макс. Окей, ма. Това трябва да е много бързо. Хора, вижте. Вижте му втората кола. Вижте моята втора. Ето. Блъскам. То се превръща в чудовище. Аз какво да правя? Дръвта е тук. Да взимам повече нитро. Хора, тук ми е любимата част. Е, тук върва. Не спях това. Взимам го. И това ще бъде за този клип. Чакай. Няма да завършвам на този клип. Как завършам тогава се стара браточки. Да, съжалявам, че това ми се получи. Финиш лайн. Пети. Много лошо. И тук ще завършвам.